за да не се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и развесели езика ми. А още и плътта ми ще престоява в надежда. За какво говори тук Исус? Защото няма да оставиш душата ми в ада. Исус виждаше предстоящото време на най-голяма скръб за него. Отделеното от Отец, отделеното от Бога. Исус виждаше предстоящия кръст, там, където трябваше да стане жертва за нашите грехове, където трябваше да бъде отделен от Бога, където извика: Господи, Господи, защо си ме, Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Най-тежкият момент в живота му, най-трудният, отделението от Бога. И Петър каза: чуйте какво казва Давид за него. Пророкувайки, без дори може би да осъзнава, че той пророкува за идващия Месия, винаги казва: гледах Господа пред себе си. Брати и сестри, в тия времена, в които живеем, ключът ни към мирът и утехата и радостта и спокойствието в сърцата и душите ни, ключа към това ние да носим тази надежда и радост и мир на тези, които имат нужда и я търсят. Ключа към това ние да носим хляба на живота, словото и водата, за които пророците казват, ще излее върху земята и глад и жажда, хората ще гладуват и ще жадуват за словото на Господа, ще го търсят. Ние сме призвани да им го дадем. Ключът към това, ние да имаме тая утеха и тоя мир, е да винаги да гледаме Господа пред себе си. Молитвата, словото, ние го изучаваме. Може да четем колкото си искаме. И това е добре. Много хората на църква, излият от църква, нямат мир. Слушат проповедника, махат сака и казват: той не ме разбира, той не знае през какво преминава. Толкова е трудно и тежко за мен и за моето семейство. Защото това не стига. Ключа е, заключваме оная врата, заключваме и тая врата и там стоим в молитва пред Бога. Аз и Бога. Отивам си вкъщи, имам много задачи, много неща, които да свърша. Но нямам мир. Заключвам моята стаичка, моята спална ли, заключвам моята кухня ли, заключвам едно място, в което аз се отделям пред Бога. Отивам някъде навън, където само аз и небето. Няма никой между мен и небето. Понеже винаги гледа Господа пред себе си. Ако няма молитва, тогава няма сила. Исус не можеше да устои на кръста без молитва. Винаги, когато Исус гледаме в служение, се казва: той се отдели от тълпата, отдели се от другите, отдели се от учениците, отиде на планината. Той, небето, няма никой между него и Бога. В Гециманската градина, преди кръста, падна пред Бога, той и Бога. Потът му стана на кръв, но той беше пред Отец си. Никой между него и Бога. Молитва. Поклонение в молитва. Тогава той имаше силата да устои. Словото се казва: както той беше в света, така сме ние като него в света. Затова се зарадва. Ха, как така ще се радва? Нали кръст пристоеше пред него? Но той се зарадва. Отясно Отец му, той няма да се поклати. Затова се зарадва сърцето ми и развесели езика ми. Почна и да пее. Сърцето му се радва, езика му се развърза за песен. Радост, мир. Той знаеше, че предстои кръста. Защото веднага след това думите са: а още и плътта ни ще престоява в надежда. Защото няма да оставиш душата ми в ада. Той знаеше, ще трябва да отиде, дори в ада, да слезе. Словото се казва, той слезе най-дълбоките части, за да изкара оттам пленници.
Ние не знаем дори къде точно е отишъл. Защото Словото, нали се казва някои неща, само Господ ги знае. Но ако Той казва, няма да останеш душата ми в ада, Той е слязал в наказанието на грешника, макар че беше праведен. Праведен за наказанието на грешниците. Нито ще допуснеш твоят свят син да види изтление. Той умря, след като беше разпънат. Но имаше радостта, виждайки след това какво ще стане. Така сме и ние днес. Има силни и трудни времена, в които живеем. Но ние знаем след това какво предстои. Наистина Господ ще дойде скоро. Има присмиватели, Петър казва, ще има много присмиватели, които ще се стремят да обесърчат тие, които вярват в Неговото пришествие, които ще искат да изтръгнат вярата на другите, да ги обесърчат, да ги обезнадъждят. Къде е Неговото пришествие? Кога ще дойде Той? Всичко се е както преди. 1000-2000 години минаха, щяло да дойде. Времето било настанало. Но ако ние стоим пред Бога, няма да загубим надежда и утеха. Изявил си ми пътищата на живота, в присъствието си ще ме изпълниш с веселба. Радост. Колко пъти тук се споменава? Зарадва се сърцето ми, радост. Развесели езика ми, песен, радост. Плътта ми престоява в надежда, надеждата в живота. Няма да оставиш душата ми в ада. В присъствието си ще ме изпълниш веселба. Три пъти. Брате, мога да ви кажа уверено за патриарха Давид, че и умря. Петър казва, Давид не говореше за себе си. Той умря. Знаем къде е гроба му. А гроба му е при нас до този ден. И така, понеже беше пророк, той пророкуваше, знаеше, че Бог му е дал обещание с клетва. Той предвиждаше това и говореше за възкресението на Христос, че нито той беше оставен в ада, нито плътта му видя изтление. Бог възкреси този Исус, на който ние всички сме свидетели. Слава на Бога! Възкръсналият Господ, никой да няма между Него и нас. Това е молитвата. Мястото, където няма никой между Господа и мене. Когато аз проповядвам, има някой между тебе и Словото на Бога. Кой той? Това съм аз. Има някой между тебе и разбирането на Словото. Кой е той? Тълкователя. Пак съм аз. Свършва проповедта. Ние си тръгваме. Може да си бил много вълдушевен. След един час ще загубиш това вълдушевление, понеже идват проблемите. Житейските грижи. Трудностите. Утре. Обаче, ако всяка сутрин падаме на колене пред Него, и това, там търсим Господа за мир, утеха, радост, сила, надежда за това, което ни предстои. Там вече няма никой между тебе и Бога. Между тебе и Словото на надежда. Между тебе и утехата. Там е само Господ и ти. Силата от Бога идва, когато ние застанем пред Бога. Амин? Нека Бог да ни благослови. И